Здравейте, приятели! Аз съм диджей Георги Костов и днес ще ви разкрия тъмната, непозната страна на диджейството. Какво се крие зад кулисите? Какви предизвикателства среща диджеят и колко струва да упражняваш тази професия? Наскоро проведох анкета сред колегите диджеи и резултатите разкриват някои от най-големите трудности в диджейската професия. Но тези прозрения са ценни не само за диджея, те могат да помогнат и на всички, които работят съвместно с него, да разберат по-добре неговата роля и важността при всяко едно събитие. Изводите са полезни също така и за бъдещите клиенти, които да могат по-лесно да оценят нашия труд и да осъзнаят колко струва диджеят да направи успешно събитие. Първото нещо, което прави впечатление, е колко много инвестиции изисква нашата професия. И то не само финансова. Да, качественото оборудване е скъпо, но това е само част от общата картина. Да бъдеш диджей на високо ниво, трябва постоянно да инвестираш в себе си. В обучение, в нови умения, в изграждане на музикална библиотека, часове прекарани в изучаване на нови техники и подходи, в търсене на идеалната песен за всеки момент, в подготовка на персонализирани плейлисти за всяко събитие. Това са невидимите инвестиции, които правим почти всеки ден. Другото голямо предизвикателство е балансирането между работата и личния живот. Диджеите прекарат повечето си уикенди и празници на работа. Пропускат рождени дни, годишни дни, важни моменти с любимите хора. Важно е да се намират начини да се компенсират тези пропуснати моменти и да се поставят граници и баланс между семейство и работа. А сезонността на работата добавя още един слой сложност. Тази несигурност се отразява и на доходите, които варират значително през годината. Но инвестициите и семейството са само едната страна на монетата. Има и по-големи предизвикателства от всичко това. Според анкетата, най-големи проблеми на диджеите са трудните клиенти. Тези, които имат нереалистични очаквания, които искат невъзможното или просто не разбират ролята на диджея. Как се справя диджея с това? Естествено, с много търпение, професионализъм и много комуникация. Диджеят не само пуска музика, той търси креативни решения и баланс между желанията на клиентите и атмосферата на събитието. Мнение от специалисти в бранша. Искам да подчертая колко е важна добрата комуникация и взаимоотношенията на диджея и партньорите, с които работи. Когато наемате диджей, вие влизате в сътрудничество. Колкото по-добре се разбират нуждите и предизвикателствата, с които се сблъскат двете страни, толкова по-гладко ще протече съвместната работа. Обръщам се към всички, които планират да наемат или вече са наели диджей за специално събитие, като сватба, рожден ден, фирмено парти. Бъдете сигурни, че диджеят работи изцяло, за да направи вашия празник незабравим. Споделете с него вашите желания и визия за празника, но му позволете да използва своя професионален опит. Не забравяйте, че диджеят не е просто човек с лаптоп и тонклони. Той е творец на емоции, архитект на настроение и двигател на партито. Бонус. Прекаленото пренасищане на клиенти и пазари. Тази динамична професия изисква непрекъснато да се конкурирате с лесния достъп на клиентите до всичко. Трудно е да впечатлите слушатели, които са свикнали да контролират собствените си плейлисти и са пренаситени на музика от различни социални платформи. За да се справи с това предизвикателство, добрият диджей трябва да развива уникален стил и подход, който да го отличава от стандартните диджей услуги. Необходимо е да проучва внимателно желанията на клиентите и да предлага иновативни, но подходящи методи, които да накарат клиентите да се откъснат от собствените си устройства или предпочитания и да се отдадат на живото преживяване, което им предлага диджея. Умението да четеш публиката и да се реагира адекватно в реално време е ключът за успешното справяне с това предизвикателство. В крайна сметка да бъдеш диджей е много повече от това да пускаш музика. Има много изисквания като талант, упоритост, постоянно учене, търпение и безкрайна любов към музиката и хората. Изисква и да се примириш с нощния начин на живот, с непредсказуемите графици и с липсата на стабилен работен ден. Да, има предизвикателства и трудности, но има и добра страна.
тази на сцената. Така че следващия път, когато сте на събитие и видите диджей, помислете си колко му струва на него това. Благодаря ви, че бяхте с мен на това пътешествие зад кулисите на диджей професията. Ако имате въпроси и искате да споделите вашия опит, пишете ми в коментарите. Обещавам да отговоря на всеки от вас и до нови срещи!